Господин президент, приемате ли покупката на F-16? Първо, за съжаление, дебатът за този самолет отдавна се изроди и излезе извън обхвата на обективните критерии. След опоручената процедура за избор с мотив малко на брой, скъпи, но с големи възможности самолети, сега се движим към малко на брой, все още скъпи, но с жестоко урязани способности самолети. Искам да направя едно много важно уточнение. F-16 е самолет с високи съвременни способности. С такива са също и Eurofighter и Gripen. Но въпросът тук съвсем не е само в самолет, който ни се представи като единствения залог в тази сделка. Самолета е само на върха на една огромна пирамида. На един сложен пакет, който включва и самолетите, и въоръжението, и спомагателното оборудване, наземното оборудване за поддръжка и логистика, оборудване за анализ и подготовка на мисиите, обучението на летците и техниците. Ако един от тези компоненти не е пълноценен, бойните възможности драстично се свиват. А не е ли? Ще стигнем и до там. Нека да припомни обаче какви бяха обещанията, че ще постигнем приемлива цена, близка до първоначалната финансова рамка, че ще има разсрочено плащане, силен офсет и индустриално сътрудничество, че ще вземем самолет с големи, съвременни бойни способности, а не някакви играчка. Спомнете си. Самолет, с който ще можем да водим война и да нанасяме високоточни удари по земни цели. И че единствено при F-16 ще имаме пълен пакет въоръжение от до, пълен боекомплект, и че единствено при F-16 няма да има никакви скрити разходи. Но реалностите разкриват непрекъснато, бих казал, наивността и неподготвеността на българското правителство по отношение на американското законодателство и програмата FMS, Foreign Military Sales. Мога да кажа, че тази програма е ясна, прозрачна, с много установени и точни процедури. И с нея се работи така. Ако ти искаш 8 самолета с точно такива способности да налитат по толкова часа на година, задължително трябва да придобиеш този пакет от оборудване, обучение и услуги, и той струва точно толкова. И в началото на юни американското правителство отправи своята публична оферта към България на стойност за нашите минимални задължителни изисквания 3 милиарда 450 милиона с ДДС и то при 100% авансово плащане. И тук започна най-лошото. Искам да кажа нещо много важно. По тази програма FMS преговори със сваляне на цената няма. Въпреки, че се представяха някакви такива пози, че виждате ли, водим някакви пазарлъци и преговори. Единственият начин за сваляне от този ясен ценоразпис е да се откажеш от нещо. И най-лошото е, че за да влезем в някаква приемлива цена, правителството предприе ход за сваляне на цената чрез единствения възможен начин. Орязване, и то жестоко, на пакета. Миналата седмица ние получихме вече LOA, Letter of Acceptance, а това е предложение за проекто договор. Цената вече обяви дори и премиера, но този пакет е значително урязан. Като започнем от бройка двигатели, брой контейнери за целеоказване, на шлемни системи за целеоказване, брой на летци и техници за подготовка, интегрираната логистична поддръжка, запасните части, всичко това е урязано. Тренажорният комплекс също е с намалени параметри. Да не говорим, че оборудването за оперативно летище го няма. Изграждането на инфраструктурата, многомилионна в авиобаза Граф Игнатиево, е изцяло за наша сметка, така и за транспорта. И още нещо. Ракетите въздух-въздух са сведени до символична бройка, а високоточните оръжия за действие по земна цел
т.е. основни мотив, многоцелеви способности, се изпарил. Няма нито един високоточен боеприпас. Само няколко, и то символично на брой, свободно падащи бомби, които се хвърляха Втората световна война. Добре, това не е ли въпрос не само на технически параметри, не е ли въпрос тази сделка на глобално позициониране на България спрямо Америка, Европа, Русия? За да правим някаква геополитическа оценка, трябва да съпоставим и да има баланс и със способностите. А този самолет, в този документ, който сме получили, той няма многоцелеви способности. На практика за действие на цели по повърхността, той е с по-слаби възможности от Су-25, който има в момента. Защото няма просто въоръжението, няма обучението на летците. И от тук нататък, какви са възможните действия? Ето, в момента при нас са американските партньори за последни уточнения на този пакет и на проекто договор. И какво предлагате да се направи? Аз силно се надявам, че българското правителство няма да допусне за тази цена да вземе самолет без способности. Иначе това ще бъде безотговорно. Още повече явява се един скрит разход около още 1 милиард, който правителството така или иначе трябва да даде. Ако не го даде сега, т.е. това е тези над 3 милиарда, изникват много въпроси. Кога този самолет изобщо някога ще придобие ли пълни многоцелеви способности? Кога ще има пълния пакет въоръжение, така както сме заявили? И много други въпроси. Също така рискуваме и неговата поддръжка, защото липсват редица важни елементи от наземният пакет оборудване за неговата техническа поддръжка. Господин президент, аз разбирам, че вие знаете много по този въпрос, но не е ли, пак повтарям, това много по-голямо нещо, което опира до съюзническите ангажименти, глобалното позициониране на България в геополитически смисъл? За да бъдем пълноценни съюзници, ние трябва да имаме един боеспособен самолет, а не самолет за авиошоу. Той трябва да има най-малкото въоръжение. Най-малкото. А в момента такова няма. Така че, пак казвам, баланс е много важен. И когато имаме един нерационален пакет, както е в случая за този самолет, който се оправдава с геополитика, тя обслужва явно определени политици, които може би търсят легитимация пред някое чуждо правителство. Но тя е на гърба на българските военновъздушни сили, на летците и на техниците, които ще трябва да изпълняват невъзможни задачи с това усъкътено оборудване. Иначе, пак казвам, самолетът е прекрасен, но оборудването и въоръжението ги няма. И, разбира се, на гърба на българския народ, който ще плаща много, но няма да има надеждна защита. И когато говорим за геополитика, този дебат не се състоя. Защото управляващите, които се самообявяват за нашият флагман за европейското ни развитие, избягаха от дебата за самолета като инструмент за нашата по-нататъчна европейска интеграция. Не само Шенген, еврозоната, правовата държава, европейските стандарти за качество ще продължават да бъдат мираж. Ние губим мощен инструмент да интегрираме нашата отбранителна индустрия и наука в важни европейски проекти. При всички срещи, които имам с водещи европейски политици, с представители на военно-промишления комплекс, настоявам да се интегрира нашата отбранителна индустрия и наука в тези водещи европейски проекти, да можем да движим и нашата икономика натам. Отговорът знаете ли какъв е все по-често? Какъв? Ами защо не избрахте Еврофайтер, Рафал или Грипен? Тогава щеше да е много по-лесно. Така ми отговарят. Някои от тях не се кандидатираха дори. Някои не бяха и поканени. Вие знаете, не искам да се връщам как бяха отрязани по средата на процедурата с геополитически мотиви. Но много важно. Вижте на къде отива Европа. Германия, Франция и Испания вече се обединиха около перспективния европейски изтребител. Да, той ще бъде готов може би 2040 година. Но тези икономики ще заработят мощно в тази посока. Ще се присъединят и други държави. Вече говорим не само за самолет, а за един сложен комплекс от спилотиран самолет,
дронове, сателити, изкуствен интелект, където България може да има място. Но ние ще ставаме все повече в Европа като изолирани, плътци и то бедни. Аз искам да ви отправя към другата страна на геополитиката и да ви върна към форума, на който бяхте в Санкт-Петербург. Вие там обяснихте какво Русия е дала на България и обратното. Но защо България е по-благодарна на Русия, отколкото Русия на България? Аз мисля, че нашите отношения не трябва да почиват на благодарността, а на истината. И последните 30 години беше направено немалко тази истина да бъде изопачена и забравена. Затова сега ликуваме раните и от двете страни. Защото и от двете страни има такива поражения. А иначе, според мен, ние трябва да отстояваме нашето място на цивилизационната карта на Европа. И да отстояваме историческата истина. А тя е, че България е била важен фактор в европейската култура. В онези времена на средновековието. И България е дала духовното начало на Русия, така както го твърди академик Дмитрий Лихачов. Но това Русия признава ли го? И писмеността, и православната вяра, и старобългарският църковно-славянски език. Ами, аз тези неща не случайно ги цитирам, цитирах ги на форума в една книга «Руската култура», но уважавания в Русия академик Дмитрий Лихачов пише точно това. Когато го казах на форума, аз съм взел тези думи от него. Това е признание. Ние ви видяхме, че репликирахте Путин за Южен поток, но това не беше ли вашия реванш за лекцията, която ви държа руския патриарх Кирил миналата година? Аз мисля, че не съм реваншист и нямам повод да бъда такъв. Нямам навика да прекъсвам своите гости. Особено когато става въпрос за духовни лица. Но аудиозаписът от срещата ясно показа коренната промяна в поведението и отношението на руския патриарх към България веднага след моите думи. Що се отнася до президента Путин, не го приемам като репликиране. Приемам го като една нормална и навременна реакция на държавна глава, който е длъжен да пази достоинството на своята държава, независимо дали на някакъв голям международен форум или на регулярна двустранна среща. Не е ли времето сега категорично да отречете и публично, разбира се, всякаква намеса на каквото и да е руско задкулисие във вашия избор за президент? Ами, вие сам виждате, че интригите на това задкулисие са насочени срещу мен. А то си има и своите поддръжници в България. На руското задкулисие. Разбира се. Но тук няма да се спускам в конспирология, кое е това задкулисие, кои са му поддръжниците. Мога само да кажа, че да, има хора, които се прокрадват в политиката с външни зависимости и на гърба на България. Но аз съм възпитаван в съвсем други идеали. За мен България винаги е била на първо място и никога не съм постигал нещо за сметка на страната си. Напротив, много пъти съм рискувал живота си за нея, защото професията на военен пилот е високо рискова дейност. Но няма как да го обясня на тези хора и няма смисъл, защото те никога няма да го разберат и ще се останат в своето блато на интриги. Сега в Санкт-Петербург вие цитирахте Гоце Делчев. И веднага след това стана този спор в комисията и стана така цялата работа. Обаче след това вашият колега от Северна Македония Стево Пендаровски каза, че Гоце Делчев е българин, но се е борил за независима македонска държава. Прав ли е Пендаровски? Знаете ли, в Санкт-Петербург аз усещах и очаквах, че този спор ще избухне. Затова го и цитирах, за да може на този световен форум, на който присъстваха над 4000 журналисти от цял свят, да отекне
че Гоце Делчев е бележит български революционер. Искам да поздравя президента Пендаровски за неговата смелост. Но това е само началото на пътя към историческата истина, защото времето на думите и обещанията изтече. Аз бях първият президент, който президентът Пендаровски прие веднага след своята инаугурация. Имах много откровен разговор с него. Отново споделих своята позиция, която изказвам отдавна. И тук в България, и при посещенията си в Македония преди това. Първо, че има голяма разлика между двата договора. Има разлика между нашата декларация, аз така и казвам, защото това е, знаете, наследената декларация от 99-та година между България и Македония и договорът между Македония и Гърция. Последният е ясен, конкретен, обвързващ договор на високо политическо ниво с точни мероприятия и срокове за изпълнение. Нашето е декларация с добри намерения. Затова казах и на президента Пендаровски, че очаквам от него ускоряване и то чувствително на работата на тази обща комисия, за да може тя да изпълни своето предназначение. Ако предназначението, истината, можем ли да накараме някой да признае истината, ако той не иска да я признае? За нас е важно да спре кражбата на българската история. И това очевидно няма да стане с тази комисия, защото тя вече работи много време, реален напредък ние нямаме. Затова трябва да заложим на европейските процедури, на европейските критерии за добросъседство. И за това България трябва да очертае една ясна червена линия, да заложи ясни критерии с измерими показатели в предприсъединителните документи за членство на Македония в Европейския съюз. Ние сме се най-близки, както съм казвал, винаги ще подкрепяме Македония в нейния европейски път, но това не трябва да става безусловно. В никакъв случай. Сега, искам пак да ви върна на цялостния геополитически фон. Видяхте се с Орбан, предстои посещение в Китай, в Петербург бяхте до Си Цзинпин и Путин. Това не е ли все пак някаква тенденция, господин президент? Не знам точно за каква тенденция говорите. Няма Запада и Америка тук. Да, има определени кръгове, които непрекъснато внушават, че аз гледам основно на изток. Но за къде са да ме питат, не гледам ли пък прекалено и само на Запад, когато съм на посещение по покана на президентите на Германия, Франция, Италия, Португалия, Австрия, Швейцария, Полша, Унгария, Хърватска, Израел и така нататък. Когато съм на аудиенция при английската кралица, при краля на Белгия. Така че моята тенденция задава българския народ. И тя винаги е в защита на нашите национални интереси. Но нещо повече мога да ви кажа от този форум като резултат. Не само, че имах и ползотворна среща с президента Путин, където поставих и ясно въпросите за цената на газа за България, който трябва да бъде намален, за разширяване на нашето присъствие на европейската газова карта. Но след изказванията и дебатите, аз получих поздравления от редица не само политици, а от ръководители на огромни корпорации. САЩ, Канада, Европа, Китай, Япония. Дори ще ви дам един пример. Два дни след като се прибрах от Санкт-Петербург, един от собственикът на една от най-големите световни компании в областта на пристанищното дело, пристанищен оператор и логистични центрове, влезе в връзка с моя протокол и е казал: излитам, искам да се видя с вашия президент. Дойде, разбира се, прие го и каза, че е силно мотивиран от моя призив за инвестиции в България и има желание да инвестира. Но обратно за Китай. По време на форума получих
лична покана от президента Си Цзинпин и след два дни летя на държавно посещение. Имаме следния проблем с Китай. България просто я няма на фона на инвестиционната карта на Китай в Източна Европа. На фона на многомилиардните инвестиции в държавите около нас, нас просто ни няма. Аз мога да считам, че това посещение ще даде нов импулс в нашите отношения, защото е много важно държавните ръководители да имат конструктивен, добър диалог, особено от страна на Китай. И имаме амбицията да издигнем нивото на нашите отношения на така нареченото стратегическо партньорство. Това е много важно условие, за да отпушим и много други проекти. Такова споразумение има между Европейския съюз и Китай, между Германия, Франция, Обединеното кралство, Чехия, Полша, Унгария, Гърция, там, където има големи инвестиции. И още едно важно, имаме и конкретен план за постигане на ясни споразумения с Китай. Едно от тях е най-сетне да се разкрие директна авиолиния Пекин-София. Ще кажете, това е незначително. Напротив, в разговора ми и с Орбан, и с президентите и премиерите и на Чехия, и на Словакия, и на Сърбия, това се посочва като абсолютно задължително условие, за да може да се отприщат отношенията и инвестициите. А като казвате за съвместни проекти, ето и вие в ЦЕРН говорихте за колайдер, за адронна терапия. Тук задължително е сътрудничество с правителството. Как ще станат тези неща без него? Ами, вижте колко странно се получи. Аз го казах във вторник, а на следващия ден в сряда, най-сетне, след година и половина очакване, правителството прие на заседание на Министерски съвет проекта на меморандума за създаването на Международен институт за устойчиви технологии в Югоизточна Европа. Това е този така наречен, както ще ти оказвате, мини-колайдер, център, ускорител на елементарни частици. Това е проект между 10 балкански държави, с който съм ангажиран от началото на своя мандат. Аз поддържам много тясна връзка с нашите учени в ЦЕРН. Те са едни от инициаторите на този международен проект. И най-сетне той ще бъде утвърден, този меморандум ще бъде задвижен, но това е не само център за научни изследвания, то на високо световно ниво. Това ще бъде център с възможности за дронна терапия, т.е. най-съвременният метод за лекуване на онкологични заболявания. Каква е историята на меморандума също, да ви споделя? В началото на 2017 година, когато стартира нашето европредседателство, аз поканих тук направляващия комитет на този проект. Дойдоха всички и учени, и министри от останалите, от 10-те балкански държави, и им предложих в съседната зала по-агресивна политика, да се изготви такъв меморандум, който да бъде подписан от премиерите на тези държави, за да може, и това го предложих, нашият премиер да го внесе като проект по време на срещата на върха в София. И това щеше да бъде изключително силен ход, да покажем нашата единна воля да развиваме свързаност не само транспортна, енергийна, но и научна. Да задържаме нашите млади хора и учени тук. За съжаление, това не се състоя. Ние изгубихме тази инициатива и сега този проект ще се внесе не от българския премиер и по този начин да бъдем очертани като естествени лидери и естествена локация за този център тук. Ще се внесе след дни в Познан, но вече не от нас, а на обща основа. С няколко кратки въпроси искам да ви върна накрая в България. Колко трябва да бъде партийната субсидия? В никакъв случай не трябва да бъде на стойността на каквато е в момента, отчитайки бедността в България. Но тя не може да бъде и прекалено ниска, защото риска го споделят всички. Това е зависимост на партиите от външни интереси. А защо не казахте тези неща, не заявихте ясна позиция и не спорихте с Слави Трифонов и с неговия референдум? Или ви беше удобно тогава тези критики срещу ГЕРБ да помогнат вашето избиране за президент? Ама кой ви е казал, че не съм заявявал своята позиция? Напротив,
и в хода на предизборната кампания, и в встъпителното си слово пред Народното събрание, ясно съм изразявал своите позиции по този въпрос, че субсидиите трябва да бъдат намалени и то чувствително, но все пак да имат едно разумно ниво, така че партиите да не изпадат в зависимости от бизнес кръгови интереси. Ама не спорихте с Слави Трифонов тогава? Как да споря? Не съм го виждал за да споря. Господин президент, защо за никой партиен лидер не казахте думите на подкрепа, които казахте за Корнелия Нинова, след като тя загуби изборите и преди партийния и конгрес? Защото става въпрос за опозицията. А всяка една опозиция е жизнено важна за демокрацията във всяка държава. При утвърждаващият се авторитаризъм в България е жизнено важно да имаме силна опозиция. Винаги опозицията е залог за демокрацията. Казвате, утвърждаващ се авторитаризъм, това са силни думи. На миналото интервю поискахте категорична промяна. И сега сърдите ли се на избирателите, че те не поискаха същото на изборите? Според мен апатията и отчаянието сред избирателите е тревожно. Виждате, че огромната част от тях не гласувах. Те всъщност наказаха статуквото и партиите по този начин. За да имаме демокрация, трябва да има гражданска активност. Но има и друго. Историята на политическия процес сочи, че когато в дълъг период има апатия и има отчаяние, обикновено една малка искра може да детонира мощна вълна срещу статуквото. И тогава търсенето на справедливост, търсенето на някакъв нов път, често излиза извън рамките и механизмите на закона. Ето това е опасното. И тук трябва да бъдем много внимателни. Що се отнася до всички хора, които гласувах, искам още веднъж да им благодаря. И още веднъж да насочим вниманието към нашият български изборен процес, където все още има редица явления, които хвърлят сянка върху честността и демократичността на нашата изборна система. Все пак, лидерът кого трябва да следва? Собствените си убеждения, например, убеждението, че е нужна промяна, или волята на мнозинството българи? Аз за себе съм избрал своят път. Ако бях избрал да следвам мнозинството, щях до сега да имам един спокоен и много безгрижен мандат. Но винаги съм избирал да следвам своите убеждения. Не съжалявам за това и благодаря на подкрепата на хората. Господин президент, благодаря ви за интервюто. Благодаря и аз.